Рафейски. А президентът Румен Радев присъства на тържественото отбелязване на 60 годишнината от обявяването на Раднево за град. Да го чуем. Важното на изборите, но следва да бъде подпомагана от правителството, от всички институции, дори от партиите. Но вижте, тук вече не става въпрос само за някакви вътрешнопартийни драми и за предизборна кампания, а за съдбата ни като държава. Ясно е, че ако едно общество продължава да се отнася с безучастие и да се снишава пред явните безобразия в обществото, то е обречено на разпад. И примирението с заграбването и унищожаването на бизнеси, с покваряването на цели институции и превръщането им в бухалка, с отявнената корупция, с чадъра над основните герои за грабежа на века, КТБ, всичко това, това примирение ни доведе до състоянието, в което сме днес. А именно в Народното събрание да проникват тежко компрометирани фигури с вълчи апетит да се разпореждат с държавните ресурси и със съдбата на българите. Опростачването на политическото пространство, рейдърското завземане на партиите, притискането и насаждането на страх. И най-отблъскващото и обидно и за интелекта на българите, и за нашите евроатлантически партньори е, че това се върши, тази цялата гротеска се разиграва зад паравана на евроатлантизма. И то от хора, санкционирани от нашите стратегически партньори за гранд корупция, които с поведение и действия рушат устоите на демокрацията и компрометират европейското ни бъдеще. Това е голямата българска тема. И очаквам всички институции, служби, прокуратура, Народно събрание, партии ясно да се позиционират по този фундаментален за бъдещето ни проблем и да предприемат адекватни действия. Виждаме, че в момента партии, партийни лидери са се съсредоточили да представят отново красиви програми и проекти. Да, те са важни, те са необходими, но същите тези партии и лидери са се снишили и не смеят да се позиционират по този фундаментален обществен проблем. Защото ако не го направят, всички тези красиви програми и проекти са обречени на провал, защото те не могат да отговорят на основният обществен въпрос. А той е за законосъобразността, за справедливостта и ширещата се безнаказаност, за градивна политика, основана на ценности, за утвърждаването ни като правова европейска държава. Ето това се очаква и това съм сигурен, че обществото очаква от партиите в тази кампания. Благодаря ви.